Здравейте на всички ви гледате GCSS Community, аз съм Луиза и тук за мен е Денис. Сериозно, Денис, за кой гаш на Майн Талки с Трум? Извинявам, Денис, сега ще почвам матч, играя на... Нека той ви каже на къде игра. Freestyle 2 Street Basketball. От Steam се теги да знам. Аз играя на My Talking Tom на моят телефон. Ако играете Clash of Clans, аз се казвам Денис Димитров. Не бе в Clash of Clans. Уе се не играе Clash of Clans, с теб въобще не е. Също тя няма моби в мен. Да, няма. Моя е модифи. Дори и iPhone. А, чакай бе, не бях, че играя. Аз нямам някакъв път как играя на My Talking Tom. Да, може. Не, не, не може! Да, бе! Чакай да се прави това. Okay. Ужас, изгуб. Добре. Ти кога ще се струпали на земята? О, аз игра си. Супер, бе. Бел там. После като играеш малко, аз ще кажа кога ми да насеш телефон и аз да играя. Бе, на 10 ме. Ой, за! Ти си играй един матч и го... Е, да. Паралния бобш! Ааа! Бек тук на... Как си бъде? Не! Мале, аз не бъде, че... Ще снимам как да си инсталирам на Майнкрафт. Това ще е най-тъпия. Клип компютъра. Намали то телефон! Така, Фейсбук. Фейсбук. Да? О, някой писал. О, о, стил. Айде, стил, те ни бълчайте, намаля малко за пишу, че си чува. А, чувате ли ме мен? По принцип трябва. О, това се път има. Ма коя от тия двете са ми партива? Може ли си не знам око звездото? Ма, тая. Айде да ще приемем. Добре, окей. Трябва да си сменя снимката на Фейсбук обаче. Добре, само две точки ни водят. Ой, за аз мисля, че трябва да се сменя Фейсбук страница. Трябва да се сменя това. Да, окей. О, я чакай. Париж. О, шва е в Париж. О, yes. Хайде, само с две точки ни водят, трябва само. Нещо. Абе... А, да добава ли Стивън? Сега не шут, че ми се изгаси играят. Кажете се малко. След около 3 минути. Простираме, пране то. Много се узнае на тази игра. Чакай, че Стивън не звъни. Oh, what are you doing? Pass it!
Знаеш колко е ужасно говорят между 20 на 14? Знаеш колко е ужасно? Тима ми се прави тук на... Егас. Абе, стигна някаква... е качил някаква смотана снимка, където той и майка му са се снимали. И с Photoshop е сложил Роналдо среди и отгоре е писал: Роналдо, какво правиш тук, бе? Аз я видях вчера тая опис. А, Луиза, какво да се предаваш, бе? А, па не знам, я съм фен на Реал Мадрид. Уис Халифа. Има и една снимка, де я на пицария с Уис Халифа. Да, не я гледам в момента. Мари, ти си 26, само с 6 точки ни водят. Каква си пък ти, бе? Каква си, бе? Ужасна си! Гризотия! Гроба за... Гризотия е 28 на 20. Няма. Къде се намираш по тива? Тебе, нещо копчетата ми блокира. В Вълкосел. Вълкосел, А, Боглин, какво път това, бе? Ха! Е, гад! А, това го познавам, това животно е от село. Ар, стига бе, та колко е добра, бе! Аз къде съм? Аз къде съм? 324, ти си направо ни разкатах. Като те... Значи, предпочетка ми много тъпо. Много тъпо парче. Некаква и пише, че е красив, а тя майка мила, ужас! Сти зъби, приятел. А, мали, много готни зъби. А, трябва го тагна. Къде? Ар, стига, така всеки всички три ще ги вкарава. Мамо. Харек! А, да, на мен. Знаеш ли, Влади, кой е писал? Какво? Да харесаме, ако сме му симпатични и да коментираме, поде ако тук е за мен. А, за него, да, ако ни пука. Да, знам, и това го написа и... Обаче на мен нито не ми пука за него, нито... Не е симпатичен. Ама кой бе, Иво или кой? Кой Абе, Влади бе, Влади. О, то е Иво, Иво. То е Иво писа такова, яди пише такова и... Оф, чай сам, аз ще свърши, чай сам. Стиване, много ме дразни, когато си правиш твои снимки и добавяш всякакви герои от различни игри. Добави ме и мен един път!
О! Влезла ми висока. Обзадна се. Ало, ужас. Окей, това ще всичко от мен. И от мен е чао, айде! Добре, това ще всичко от мен. Довиждане.